участват 10 страни. Идеята е да се насърчат младите хора да изучават чужди езици с акцент неформална среда и по-рядко използвани езици в Европа. И тъй като правихме изследване и търсихме добри практики в България за чуждоезиково обучение, една от които попаднахме беше всъщност форма на базови умения по японски език, която може да се придобие тук в фундация Ласенки, последствие изучаване на различни други аспекти на японската култура. И тъй като това много ни хареса, в интерес на истината, това е наръчник, който може да се ползва и онлайн в сайта на проекта. Там има една база данни с добри практики и съм включила всъщност вашата фундация като интересен вариант за запознаване с чужда култура и същевременно и придобиване на базисни чуждоезикови умения. Да, съвсем правилно сте служени. И ние така мислим, в интерес на истината, очакват нашите партньори да видят и понеже ние ще покажем снимки и ще разкажем как е било, но доста интересно. Надявам се. Аз пък ще кажа две думи за нас. Значи, ние